Здравейте, Drummer от DMD Drum School Сливен. Упражнението, което ще ви покажа и ще ви го оставя за домашна работа, във времето, в което няма да се виждаме, вие трябва добре да го научите, за да може следващия път, когато се видим, вече да можем да го изпълняваме добре, технически изчистено и да можем правилно да го броим. Такта е в размер 4 четвърти, като в първото повторение броим до 3 и, а второто броим до 2 и. Как продължаваме до 4? След 3 и, 4 и ще ни бъде на барабан и на том. Двоен удар. 4 в 16-ни, двоен удар на том и. 4 и. При второто повторение броим до 2 и, като 3 и и 4 и ще ни бъдат парадидъл, който ще ви покаже как ще изпълним. След 2 и показвам 1 и 2 и. Изпълнявам заедно цялото упражнение бързо. Кое е специфичното? След като изпълним първия такт, където броим до 3 и, 4 двоен удар на барабан и на том, 4 двоен удар 16-ни и двоен удар на том 16-ни, когато почнем да повтаряме втория такт, единичката ни едно ще бъде с лява ръка на левия чинел, така наречения краш. И две продължаваме на райда. И следва парадидъл. Получи се една лека грешчица в края. Искам следващия път, когато се видим, правилно да го броим и правилно да го изпълняваме. Още веднъж ще го направя бавно, още няколко пъти ще го направя бързо. Едно и две и. Час. И цялото. Успех, довиждане и до следващия път.